Здравейте! Днес ще ви покажа няколко начина за бързо и лесно направа на цветя от различни плътове. Като цяло тези цветя стават по-атрактивни, когато не са прецизно измерени, така че аз, за да ги направя, винаги започвам от един ето такъв на вид квадрат, който сгъвам така, че на 4, първо на 2 и после на още 2, така че да оформим някакъв ето такъв триъгълник. След което отрязвам краищата на този триъгълник и това формира едно съвсем прилично изглеждащо кръгче. Ако това нещо е от органза, то тогава на кръгчето правим едни такива разрези на няколко места, в зависимост от това колко искаме да са ни разперени цветята. И след което внимателно обгаряме краищата на това кръгче на свещ. След което наслагваме няколко. Те самите се подвиват, добиват приятно крайче, след което правим няколко различни такива кръгчета и залепваме или зашиваме и слагаме в центъра или копче красиво, или перличка. Това е един от лесните начини за цветята. Другият лесен начин, аз използвам силиконов пистолет, тъй като хич не умея да шия. Когато става дума за цвете по картичка, си изрязвам някакво ето такова кръгче, за да мога по него да лепя. Включвам пистолета, приготвям си някакъв вид дантела, в случая ето такава, с която просто ще облепя кръгчето по краищата. Ето по този начин. Докато загрее пистолета, ще си изрежа, да кажем пак от същото розово, тъй като се каня да правя за ето тази кутийка едно цвете. Ще си изрежа по същият начин един средно голям квадрат, абсолютно на око премерен. Така, ще го сгъна по описаният вече начин, за да получа кръгчето. След което ще го сгъна на 2 и след, намирайки центъра му, горе-долу на равни третинки, за да мога да изрежа малко по-добре оформено цвете. Ето така. Малко по-маличко стана, отколкото ми трябва, така че може би ще се наложи още едно. Ето така стана като цветенце. Но ми трябва малко по-голямо, за това ще изрежа още един квадрат. Ето такъв един квадрат, както вече казах, абсолютно непрецизно измерен, независимо как изглежда. Даже можете да не режете кръгче, направо да загънете самия квадрат приблизително на 3 равни части, по начин, по който ви е по-лесен. И след което ще изрежа, разбира се, може и да го очертаете, но аз, както казах, предпочитам рошеви цветя, така че никога нищо не меря и не очертавам. Ето така се получи едно горе-долу добре оформено цвете. Ще изрежа, да кажем, от още един плат. Това са стари шалове, които използвам за тази цел. Ще изрежа от него, тъй като този има също доста розово и ще контрастира добре. Също ще изрежа един такъв квадрат. С него дори се работи доста по-трудно, тъй като е по-лигава материя. Но няма нужда от кой знае какви умения. Ето, отново изрязвам по същия начин форма на цветенце. Така че ето това ще е, да речем, втората ми част на цветето. Дори това стана доста плотничко. Можете да си го оформите после допълнително, ако желаете, така че да е малко по-красиво като оформление, но аз пак казвам, ще правя рошево цвете, така че няма нужда да е добре оформен. Между време на пистолета може би не е загрял. Така. Ще изрежа още едно, или поне ще оформя това малко по-красиво, за да мога да го използвам. Макар че и в този вид ще го използвам също. Така малко оформям това, което се е получило. Така. Ето имаме 3 различни цветя. Доста красиви това. Така. Сега с пистолета слагам силикон по краищата на кръгчето. Ето така. Внимавам, защото аз винаги доста неприятно се изгарям с този силикон. След което
Хубаво е да вземете нещо, с което да си спестите изгарянето. Залепвате дантелата, с която разполагате, горе-долу навита на плисета, така наречени. Ето така. Моята е доста широка, но понеже прецених, че е подходяща за сватбената кутийка, която се опитам да направя днес. Затова реших ние да използвам. Така, да кажем, ще изрежа. Нещо подобно. Дори и само така, според мен цветът става доста красиво, ако сложите някакъв привлекателен център, но тъй като аз искам да е малко ще го залепя още един път, розово и малко по-добре оформено, ще го направя с това, което ви показах. Така, тук в средата ще продължа с силикона и ще залепя това, което изрязахме към момента. Само ще внимавам отново да не се изгубя. Ето така. Да речем, ще го залепя малко само в средата, така че краищата да му останат свободни. Ето така. И цветът ми почне да се оформя. Така. След което по средата отново ще залепя другото розово цвете и съвсем в средата малкото розово. Така. Ето тук. Ще сложа няколко перлички. Всъщност, може би за момента. Ето какво се получи до момента. Ето. И сега можем да сложим като център няколко перли. Може да си малко повече. Ето така. Получава се едно подобно цвете. Разбира се, колкото повече изрязани розови слагате, толкова по-красиво ще стане нашето цвете. Аз лично предпочитам да е по-богато, така че малко ще го довърша. И горе-долу това е така изглежда крайния резултат. Това е едно от най-лесните цветя, които знам. Със сигурност има други, които ще ви покажа друг път. Довиждане!